Опасността от пожари се увеличава при продължително засушаване, високи температури и вятър, напомнят русенските огнеборци. От началото на годината екипите са реагирали на 383 произшествия. 105 от тях са по сигнали за горящи сухи треви. Пожарите са обхванали над 4300 декара площи, уточниха от районна служба пожарна безопасност и защита на населението Русе. Причиняват ги не само безотговорни хора. Това от една страна се дължи на небрежността на хората, понякога това се дължи и на умисъл, с цел изгаряне на растителните си отпадъци, които са изсъхнали от предишната година. Само за последния месец, от началото на месец март до сега, тези произшествия са 88. При три инцидента има сериозни материални щети. Пожароопасният сезон продължава до края на октомври. Тогава се забранява да се пали огън в горска територия, край пътни ивици и други площи на открито, обясни инспектор Войчев. Умолявам гражданите да спазват пожарните правила. Ако палят огън, това да е на места, които са обособени за това, да не хвърлят неизгасени цигари от колите по време на път. Между 200 и 2000 лева е глобата за лица, предизвикали пожар, напомнят огнеборците. Те призовават гражданите, ако станат свидетели на подобно деяние, да сигнализират телефон 112.